Къде поемаш утре? Съответно, за Охридското езеро. И какво ще правиш там? Се опитваме да подобрим рекорда на индийца Гопал Карви, който е плувал с белезници на ръцете и краката 3 км и 71 метра. Ти искаш да биеш този рекорд? И, съответно, желая да е за България да бъде този рекорд. Кога е поставен рекордът на индийца? Мисля, че 2013 година. Но той го плува това в Индийския океан. Знаем, че в море и в океаните се плува по-лесно. Защото водата е солена. Точно. И хваща прилива към брега. Твоята програма максимум за колко метра е? Моето е между 3500 и 4000 метра. Като това е разстояние, мисля да го изплувам за 4 часа и половина, максимум 5. Подготвен ли си? Разбира се. Хемоглобина как? 80, в момента ми е 80, а това значи вече много добре. За медицината е интересно. Плувал си по-малко. Дунава преплувахме с хемоглобин 65. Кой ти помогна да направиш, да опиташ да поставиш този рекорд? Знаем ли, че това е свързано винаги с разходи? Да, сам човек нищо не може да направи. Да благодарим на община Петрич в лицето на кмета Димитър Бърчков, да благодарим на Коцето Станоев, съветника от нашата община и председателя, той е всъщност и председател на Националния съюз спорт и сигурност. Аз съм негов почетен член на този съюз. Той Коцето те подкрепя още от този опит, който е направен на Чучулиго преди... Точно. 3 години или 2 години? Той и за Дунава направи и организацията. Дунава. Да. И съм много благодарен на хората, които ми помагат. Завижда ли те някой? Разбира се. И още Сократ преди новата ера е казал, винаги ще има завистливи хора, които да чернат и така натък. Но аз не им обръщам внимание на тия неща, да бъдат живи и здрави. Въобще не ме притеснява това, че ме чернат. Успех ти желая. Благодаря.